повече прозрачност на управлението на държавната енергетика, ние трябва да листваме държавни компании на фондовата борса. Предполагам и надявам се на подкрепата на останалите групи от парламентарното мнозинство за това, така че наистина управлението, енергийните фирми да генерират печалби от милиарди, а не загуби. Вижте какво става януари месец. За първи път имаме такъв огромен нетен внос на електроенергия. Тогава въглищните ни централи вече работят 46% под януари 2019, която беше базова за план за възстановяване. Помните какъв беше дебат точно преди една година? Преди една година искаха мнозинството в парламента предоговаряне на плана за възстановяване, защото им се струваше, че 40% спад на въглеродните емисии от енергетика спрямо 2019 е невъзможно да се постигне за 2026 година. Сега сме 24-та, вече има 46% спад. Преизпълнили сме го и то без държавата да прави нищо, което е проблем, между другото. Тъй като сме го преизпълнили заради вноса, а не заради реформи тук. Тоест, вие в момента искате радикализиране на усилията. Може ли да се постигне обаче в тази сложна конфигурация такъв консенсус? Ами вижте, искаме по-добра конкурентоспособност на българската икономика, защото това е пътя. По-добра... Не съм сигурен, че ако отидем на избори, ситуацията ще бъде по-добра. Така че с материали на клиента, както се казва, работим. Кой трябва да отстъпи сега, за да стане това, което искате? Не, то става въпроса за разговори с парламентарните групи, така че да ги убедим, че както казах, мерките по плана по Шенген, това не е достатъчно за работата на кабинета през следващите 9 месеца. Би трябвало да имаме нови приоритети, които да са много по-амбициозни.